Samolevski, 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 шампион. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. Самолевски. За теб се бе Роков химн. Левски рок-н-рол, Левски рок-н-рол, Левски вкарва гол след гол. Куча на Теко, Теко на Гарин, а пък той на Пейю спас далечен фин. Соколето скача посреща с глава, патрата до тача финтира с колена. Ако ни страшен удар от волена бол, Левски вкарва гол. Левски рок-н-рол, Левски рок-н-рол, Левски вкарва гол след гол. Левски, Левски, ти си куп за мен. Ще кара гола, на кого е ред. Синята лавина няма да се спре. Там където мине, там където мине, нищо не расте. Самолевски, Самолевски, Самолевски шампион. Самолевски, Самолевски, Левски, Левски шампион. На своята 15-та титла шампион на България. На този матч Левски е с половин отбор и с фалшиво име, но с привърженици, които не търпят фалш. Те осъществяват истински десант на стадион Народна армия и както в доброто старо време, като ревнат Левски, Левски, въодушевяват своите любимци и ги водят към успех. Викам за сините, любовта ми към тях не угасва с годините. Може би за това, че къщи беше традиция, ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините, любовта ми към тях не угасва с годините. Той сега владее топката и тръгва в атака. Сираков технично към Гетов. Гетов и 2 на 1. Чудесно изпълнение на Пламен Гетов. Минутата е 40. Към Сираков надясно. Дали ще достигне Наско топката? Успя. Технично. И великолепен изстрел на Пламен Гетов. Великолепно преди това. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и
1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Един, бих казал, изумителен гол. На един за Левски резултат, който наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето, че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСКА. Автор на този 7 гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4 точки попадания. Превръщат в легенди за сините Георги Аспарухов и Георги Иванов. Силва Сайлов, пас наляво към Лусио Вагнер. Отново нещо обработено. Центриране на Вагнер към Товашиш, той е гола! И гол! Игор Товашиш мрежи! Дали за Левски! Страна на Левски. Хубаво спиране на Христо Йолов. Много добър финт, възможност за удар на Йолов, технично изпълнение и прекрасен гол на Христо Йолов. Гол за Левски, Христо Йолов с феноменално изпълнение. Нападателя масира Олимпик Марсилия. 1-0 за Левски. Те бразилци наричат ги навред. С името на Левски те летят напред. Противника трепери от ужас и стерзан. Отчаяно се брани от този ураган. На Гунди страшен удар от поле на бол. Левски вкарва гол. Левски рок-н-рол. Левски рок-н-рол. Левски вкарва гол. Левски вкарва гол. Левски вкарва гол. Левски вкарва гол.